Първо, аз работих много за тази среща, така че Европейския съвет да сме тук сега. Защото независимо от диаметрално противоположните мнения, отношения в този край на света, в края на краищата те са много важен партньор. Веднъж като генератор на напрежение, спомняте си арабската пролет, огромната миграционна вълна, която може да дойде от Африка към Европа и всичко остана. Помните посещението ни при генерал Сиси, президента на Египет, до сега бяхме заедно, заедно с премиера на Ливан Харири, също наш добър приятел, който е скоро в София. Но нашите отношения са били такива и съм успял да изграда такива отношения, че с, как да ги наречеме, да не кажа врагове, но противници, като Турция и Египет, да сме еднакво добре с президентите на двете държави, като Косово и Сърбия, като Иран и Израел, като Съединените щати и Русия, ако искате, тъй като нашата прагматична политика е такава, че да има един максимално добър баланс за преди всичко нашите интереси. Така че ще поработим тези дни по тази тема и се надявам в бъдеще, още в следващите месеци, ще имаме доста двустранни срещи с хора от този регион. Още сега да направите тук. Тя сега почва срещата и дойдох само да ви кажа, за да можете да бъдете на тапа. И ние сме добри приятели от много години, още от много, много отдавна, когато бях главен секретар. Знаете, в ООН се видяхме, после заедно бяхме в Австрия, поддържаме телефонен контакт непрекъснато и в края на краищата това е едно признание и за него, да дойде целият Европейски съвет. Те, разбира се, не както в София, където нямаше отсъстващи, но в края на краища това е. Както от арабските държави, така от Европейски съюз. Забелязвам, че краля на Саудитска Арабия ще е тук, ако не е дошъл вече, не през последните дни. Очаквате ли по-хладно отношение от страна на европейските лидери към кралство Саудитска Арабия, предвид историята с Джамал Хашогджи? Саудитска Арабия е голяма държава. И кой ще я представлява в момента, е тяхна работа. Ние имаме изключително добри отношения и се надявам по много теми инвеститорски с тях работим. Включително и заявиха държавната енергийна компания за строителството на тръбопровода ни казва към Балкан и ние ще наричаме Балкански поток. Така че бяха два дена в България, вчера и ония ден. Така че с краля пратил ми едно писмо, но за минало време техният посланник е сега каца в България с писмото, но аз ще го видя тук и ще го разкажа. Така че действаме изключително интензивно, защото тези двустранни срещи и контакти вече е крайно време и затова спомните в сряда миналата, мина българо-саудитско-арабското смесено предприятие на Министерски съвет, така че огромен интерес има към нас. Крайно време е вече да има и реални... Разбира тази среща Европейски съюз, арабска лига, конкретно? От всякъде. Знаете, че има много, много спорове. Задържани, арестувани, спрян интернет. Но в края на краищата тази част на света е такава, че ние и е по-добре да си говорим с тях, по-добре да внушаваме нашите ценности, да се опитваме да помагаме, отколкото при скъсани контакти и миграционната вълна. Само в Египет има 5-6 милиона, които чакат мигранти. А може ли да кажете в разкриването на... Моля? Именно за това преди малко го споменах. Когато се прегръща с президента на Египет, трябва да имаш гарантирани също толкова добри отношения с президента Турция Тайпи Ердоган. И затова ви давам пример, че моите отношения с тези хора са такива, че да не излагаме на риск България в едната или в другата посока. Точно обратно. А разкриването на посолството през март в Саудитска... Разкриване на посолството през март в Саудитска Арабия, какво ще допринесе в нашето посолство? Пак казвам, колкото повече контакти имаме, и не случайно и Европейския съвет, и холандския премиер, и
Жан-Клод Юнкер, сега като се видяхме там. Всичките знаеме, че трябва да се задълбочават контактите, колкото и на някой да не им харесва. Не всичко е идеално или не всичко е това, което ние бихме одобрили. Но това е пътя. Благодаря.